Здравейте, казвам се Владина Цекова. В момента работя като сценарист и главен редактор на предаването Пътеки по Българска национална телевизия. И в общи линии 20-30 години се занимавам само с телевизия и с предавания. Бивш модел съм от 80-те години. Опита ми пред камера е доста голям. Аз, както казах, съм бивш модел. Снимана съм в много списания едно време. За Лада, за Божур. Снимана съм в телевизии. Била съм рекламно лице на МТЛ, на други големи марки. В момента и на Била. Хобитата ми са свързани главно с пътувания. Обичам да тичам маратони и тичам винаги. Софийския маратон, хода в Истанбул да тичам единствения маратон, който се тича на два континента и който се нарича Евразия. Пилигрим съм, изминала съм три пъти пътя Камино. Сега ми предстои да мина четвърти път Ел Камино де Сантьяго. Обичам да чета, карам велосипед и всякакви такива неща, които са за душата. Чета много книги и за мен това е важно. Аз съм пишещ човек, не знам какво ще трябва да кажа. Аз съм Владина Цекова, животът ни е даден, за да го живеем в радост.